Здравейте! Днес ще ви покажа моята сутрешна рутина или как започва един мой ден, защото с 2 деца няма как да имаш рутина. Обикновено си правя капучино или мача лате, след което сядам да го изпия и си планирам задачите за деня, менюто за седмицата, пюретата, които трябва да направя за Ян, какво трябва да яде, какво трябва да купя, какви сметки имам да плащам, абсолютно всичко си го пиша, така знам какво имам да свърша и си задрасквам и отметвам задачите. След това си измивам лицето, преминавам към сутрешния тоалет. След това преминавам към една бърза тренировка за диастазата. В отделно видео ще ви разкажа малко повече за нея и какви упражнения да правите, така че да я затворите. В случая гледам да не се натоварвам много, защото още не се е затворила напълно. След това пия хранителни добавки. Това са омега-3, омега-6 масни киселини на Doppelherz, които са много полезни за нервната система. След това си удрям един бърз душ и си правя нещо за закуска. Никога закуската ми не е една и съща. Понякога закусвам палачинки, понякога закусвам просто един банан, в зависимост колко време имам. В случая реших да си направя малко горски плодове с кисело мляко, ленено семе, фъстъчено масло и домашен мед. Пасирам всичко. След това си правя косата. Обикновено вечерта я измивам и я изсушавам съвсем леко с сешуар, така че да може да се доизсуши сама от само себе си, за да не я изсушавам прекомерно, и на сутринта просто я оформям много набързо. Така е много по-лесна за обработване. Ако сушите косата си мокра, тя се изсушава много повече и изгаря по този начин. Да, Ян винаги е покрай мен, той не се отделя от мен. Вие не го виждате, но той през цялото време е в краката ми. Продължавам с дооформянето на косата. Става в момента много бързо и лесно, защото имам перманентно изправяне. Да, това ми е любимият инцидент с сешуара. Старая се просто да придам съвсем леко обем в корените и да изправя дължините. И това е финалният резултат. Ако няма перманентно изправяне, ми отнема поне 1 час. След това преминавам към лицето, нанасям хидратиращ крем. В случая това е този на The Ordinary. Те имат много хубави продукти, но за този крем още нямам никакви впечатления, тъй като го използвам от много скоро. След това нанасям любимия ми околоочен крем на Biotène с хиалуронова киселина. Той хидратира доста добре околоочната зона. Много е добър, вече съм ви говорила за него. С потупващи движения нанасям, така че да стимулирам циркулацията. Той е като превантивна мярка, не очаквайте, че ви изправи бръчките около очите. След това задължително нанасям 50 фактор слънцезащита, защото имам пигментни петна и дори да няма слънце, винаги трябва да нанасям слънцезащитен крем. Това е флуида на La Roche-Posay, който е направен специално за кожата на лицето, така че да не запушва порите, затова е толкова течен и попива мигновено, наистина трябва много бързо да се нанася. След това с тази четка на Zoeva нанасям фондиотен стик на Make Up Forever Ultra HD, който е много покривен и е с малко по-тъмен цвят. Това е така, за да прикрива успешно тъмните кръгове около очите и петната по лицето. Един лесен трик, с който да разберете кой фондиотен е подходящ за вашата кожа и дали е вашия подтон. Когато погледнете вените на ръцете си, ако те са сини, значи вие сте с розов подтон, ако са зелени, значи сте с жълт подтон, и ако сте комбинирани зелени и сини, значи сте с неутрален подтон, какъвто е на моята кожа. По този начин лесно може да определите кой фондиотен е за вас, когато знаете какъв подтон е кожата. След това преминавам към фиксирането с тази пудра, която е прозрачна пудра на Make Up Forever Ultra HD. Тя фиксира кремообразните продукти на лицето, така че да не остават петна, когато отгоре се нанесат бронзант или руж или сенки. Винаги, когато се нанасят кремообразни продукти, трябва да се фиксират отгоре с прахообразни. Нанасям този бронзър на Kiko Milano
Много съм доволна от техните продукти, ме много яд, че в България още ги няма. С този бронзант се прикриват изпъкналите части от лицето и се създава един здравословен загар. След това преминаваме към оформянето на сенките за очи. Използвам пак същия бронзант, за да оформя сгъвката на окото. По този начин се създава дълбочина на погледа и окото изглежда по-отпочинало и по-отворено. След това нанасям този цвят кафе молив за очи на Essence, който издължава погледа и прави миглите да изглеждат малко по-плътни. Да, само че Ян плаче и трябва да го гушна и да се гримирам с една ръка. Харесва ли ти? Се гримираме зъбите, мамота. Тя виж къде си. Общо взето е всяка сутрин, така че вече съм свикнала. Когато е само един, не е толкова трудно. След това нанасям тази спирала Lash Sensational на Maybelline. Когато имате такава четка, която е извита, е хубаво винаги с вдлъбнатата част да нанасяте туша на самата спирала, а с извитата част, издадената част да разрешите миглите и да им придадете този ефект ветрило, който ние жените много харесваме. Така миглите се разресват по-добре. След това нанасям молив за устни на NYX цвят маув. Много ми е любим в момента. Това е перфектният цвят за мен. Седи много натурално. И придава форма на устните. Не е много издръжлив. След това нанасям това червило пак на Maybelline Top Seduction, което е доста хидратиращо, колкото да придадем някакъв цвят. И накрая нанасям Fix Plus на MAC, този е с блестящи частици. На Ян много му хареса. След това нанасям от любимия ми парфюм Coco Mademoiselle. Забравих да направя веждите. Ето с това дуо сенки за вежди на NYX. Просто им придавам малко цвят, тъй като са много светли, и запълвам празнините, където е необходимо. Моите вежди са доста тънки и изострени, което придава доста строг вид на моя поглед. Затова се опитвам да смекча малко формата им, да ги направя малко по-заоблени. Харесвам също и моливът на NYX за вежди. Много е тънък и е много удобен. А това е един гел на Pixi, който ми се падна от кутите на Look Fantastic за фиксиране. Тук светлината е малко по-добра. Това е моя ежедневен грим. Чао, до скоро!